Добре. Преди да започнем, искам по малко думи ми кажете за водата в Перник. Не. Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, в петък миналата седмица беше направена проверка извънредна на ситуацията в Перник. Беше установено, че от помпената станция, която подава вода към Радомир, според месечните графици, само при аварийни ситуации, за каквито не сме били уведомявани, е имало подаване на вода. В момента не може да установим точно колко, но в понеделник поискахме информация за тока, който е използван, за да може експертите да се обидат по обратна линия да установят какво е ориентировващото количество вода, което е подавано и за какъв период от време. Освен това се установи, че е махнато разходомерното устройство водомера. Предписали сме незабавно поставяне според законовите срокове. Ще искам и по-бързо поставяне, защото закона дава доста дълъг период от време, за да може да се отчита какво точно количество вода се подава на град Перник във връзка с режима. Информацията, която имам от понеделник, е, че след пломбирането на помпената станция, притока към язовира е по-голям от разхода, който е за първите два дена на практика. Толкова сме имали до момента. Проверката също така установила, че на пречиствателната станция има сложени лепенки на ВИК за прекратяване на подаване на вода към промишлените предприятия, основно Топлофикация и Стомана. Освен тях, басейнова дирекция също е сложила пломби, за да се гарантира, че няма да има подаване за промишлени цели. Така че това е ситуацията от последната проверка. Притока въобщето не е единственото спирането. Относително благоприятните метеорологични условия също са част от подкачването на водите, но за сега може да считаме, че притока е по-голям от разхода. Петя. Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, поради намаления дебит на водоизточника в град Перник на 18 ноември беше въведен режим на подаване на вода. Въведения режим е дворазов от 5 до 10 часа сутринта и от 17 до 22 часа. Като при въведения режим към град Перник се подават 350 литра в секунда. В последните дни тенденцията на притока и оттока, това, което Министерството на околната среда и водите следи, което и колегата Нено Димов каза, тенденцията е да почти изравняване на притока и оттока. За съжаление, на трети сме имали 418 литра в секунда приток, при отток 350, но на това е на втори, а на трети вече е 279. Силно се влияе притока от атмосферните условия. Това, което беше набелязано като краткосрочни мерки от Министерството на регионалното развитие и благоустройството, част от тях са изпълнени от ВИК Перник. Първата от тях беше да се насочат водни количества от Владайския канал, допълнителни за запълване на язовир Студена. С помощта на Софийска вода колегите обходиха Владайския канал, набелязаха технически мерки, те са изпълнени и от Владайския канал вече имаме допълнителни количества вода, които се вливат в язовир Студена. Това, което сме предприели като дългосрочни мерки за справяне с кризата, е да търсим допълнителни алтернативни източници на вода. Вече имаме направени няколко срещи с експерти геолози, хидролози. Имаме внесени в Министерството на регионалното развитие и благоустройство официално две предложения от експерти. Днес в 3 часа ще се разглеждат на експертно ниво тези предложения и ако експертите решат, че има в тях, че е удачно да бъдат въведени, тогава ще ви направим доклад с необходимите средства за реализация на някое от тези предложения, ако, пак повтарям, експертите решат, че те са удачни.
Едното от предложенията е за сондиране допълнително и другото от предложенията е използване на карстови пещери и допълнителни източници на вода. И другата мярка, която беше предприета след вашия разговор с кмета на Перник, това е осигуряване на ресурс от 2,7 милиона лева, с което да се направи реконструкция на пречиствателната станция, като вече има договор ВИК Перник с Министерството на околната среда и водите за изпълнение на проект, който е за рехабилитация на водопроводи, довеждащи водопроводи и част от водопроводите в Перник. Това са краткосрочните и дългосрочните мерки, по които работим. След експертната среща ще ви информирам за експертното мнение по предложенията, които са внесени за допълнително водоснабдяване. Това, което искам да отбележа допълнително е, че неприятното в случая е, че с въведения режим и силно амортизираната мрежа на ВИК Перник, водопреносна мрежа, са се увеличили броя на авариите при дворазовото пускане и спиране. Това е динамична система, така че този режим се отразява на системата. Тя сигурно 50-60 години не е пипана тази система. 2007-2013 година, когато областните центрове правеха воден, така наречения воден цикъл и изпълняваха проекти по ОПОС в предишния програмен период, такъв проект не е реализиран в Перник в този период, така че тази мрежа водопроводна на Перник е от много години без сериозни инвестиции. Между другото, пътната обстановка. Чистите ли насяк? Пътната обстановка, имаме информация от всички областни пътни управления, от пътно-поддържащите фирми. Всички имат готовност. Цял нощ са работили в проходите, в високите места, така че нямаме за сега проблеми, нямаме криза в нито едно населено място. Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, аз просто искам да докладвам, тъй като сме на тема язовири, какво се случва с състоянието на общински и държавни язовири, които са в състояние за извънредни ремонти. Както знаете, преди една година се взе решение държавата през Министерство на икономиката да отговаря за всички язовири, които общините или областните управители не могат да стопанисват поради липса на средства или други причини. 418 язовира бяха определени от Министерски съвет съгласно дадена информация от контролните служби, които се нуждаят от спешен ремонт. Две бяха структурите. Първата структура – държавно предприятие, където ще се прехвърли собствеността. Както знаете, още при една година ние казахме, че прехвърлянето на собствеността поради липса на документи за собственост, технически документи, ще отнеме много време, може би повече от година. Това се и случи, затова още тогава взехме решение паралелно Държавна консолидационна компания, въпреки че язовирите още не са прехвърлени, което позволява и закона, да започнем действия за ремонт на тези язовири. Към момента, към днешна дата, към днешния ден са възложени 182 язовира от тези 418 язовира, от които се иска техническа документация, документи за собственост да се подготвят, съответно процедури за разрешение за строеж. Към момента, днешна дата, имаме вече 10 строителни площадки, на които имаме машини и техника и ремонтираме. Предстоят до края на годината още между 2 или 5 язовира да започнат строителства, а до края на февруари, началото на март, всичките 180. Трябва да имаме много ясна стратегия за безводието. Дай Боже, вали сняг непрекъснато, ще го чистиме до да напълни язовирите. Защото преди имахме проблеми с наводненията, сега с безводието. Така че наред с ремонтите и... Тук искам да докладвам. Ние днеска Министерството на икономиката ще, на страницата на Министерството ще посочим всички 182 язовира, всичките 10, които са започнати строителства, включително с стойностите за ремонтите. И новите. А това, което искам да кажа, че там, където язовирите подават и вода за... съответно за нуждите на населенията. Там сме в синхрон с ВИК-тата, с концесионерите, за да не се стигне до затруднения за предоставяне на тази услуга.
Благодаря. Добре. И в този ред на мисли, докато за тук медиите, точка трета е проект на решение за освобождаване и за назначаване на областен управител на област Перник. Ние, когато направим грешка, си я понасяме по един начин. Освобождаваме Ирена Соколова и назначаваме Емил Костадинов. Ако ме подкрепите, приема се тази точка. Използвам случая, тъй като Каракачанов е на среща на НАТО в Лондон. България е втора по изпълняване на критерии за тази година с 3,1% от брутния вътрешен продукт. И 14-та точка, още малко, затова я приемаме, освободи на Каракачанов, за да я добави към всичко това, което в Лондон ще ни хвалят, за това, което България е направила. Проект на постановление за одобряване на допълнителни разходи по бюджета на Министерството на отбраната за 2019 година. Това са 16 милиона лева за 8 самолета, докато дойдат F-овете, 8 самолета да им бъдат подменени двигателите, така че нашите летци да могат да си изпълняват и задълженията и да бъдат сигурни. Така че добави още 16 милиона към другите. И използвам случая, освен министъра на финансите, на икономиката и правителството, за това, че Standard & Poor's повишиха кредитния рейтинг на държавата, днеска са повишили кредитния рейтинг на София. Това са най-добрите отговори на най-голямата световна кредитна агенция, която оценява градовете. И София отнеска има най-високия рейтинг на всички столици на Балкани. Така че това им го подаряваме на нашите критици. Когато те постигнат такива резултати, правителството и държавата имат най-високия рейтинг на Балканите, а и в сравнение с Русия, Турция, Унгария и така нататък, а столицата на ни е на първо място сред всички останали, тогава още по-внимателно ще им слушаме критичните бележки. Но тогава. Благодаря на вас.